Хайде ми даде. Нали те прибием от бой. Няма ти бе, мухоморка. Мухоморка си ти бе. Хлебака. Ще те смачкам. Цигари утре, няма да пушиш под веко ти. Като ще те подигна и като ще те Бега бе! И си умрала. Колко си се залупва. Хлебака. Бега бе! Мухоморка няма. Ще да те смачкам. Да седеш го за... Като гнида ще те смачкам. Там до ушото и бам. Да не те снима. Бега бе! Да, па цигара я скъса. Циганка мъчна. 2 цигари са си па, една на обратната. За това ще ми купиш ти цигари, бе. Слаб, нека плющав и ще бъде... Дявола да изгледа в мен, бе. Слаб и шкембето му виси. И му виси. Удар един саблен удар. Магасака. Какво си почекате? Бега! Чакай.